И здравейте хора, аз съм така Меси и сега ще правим, ще играем Майнкрафт. Ново оцеляване. И така? Чакай малко да сърди. Така ли? Играй, чакай, дръг го. Не се получават много качествени клиповете. Давай, дръж. Може ли да ви дръж едно нещо? Дръж така. Бора, дръж. Може да гледаш от таблета къде си. Achievement май. Събиране на дърво. Чакай, Бора, дръж така. Дръж за малко да напиша едно нещо. Как спиш? Т. К. Двойна черта. Няма право да използваш тая команда. Каква команда искаш ли? Чакай, ще пусна един мой сервер. Става ли? Може ли аз да играя? На моя? Да. Собствения? Ако може. Че никога не съм играл на компютър. Ти ли си го правил? Да. На животи? Или с малко? На животия просто съм се пуснал без да искам. Кой? Вашият режим на играта не е променен. Промених си. Дън. А може ли да не е така цветно? Може ли да си махнеш бронята и да види? Какво? Нещо. Може ли аз да я поиграя? Чакай малко. Си влезна в къщурката. Къщурката? И е много... Това ми е един от най-много от развитите светове приятели. Вижте! Гледай са тук! Там. Но защо диамантите са сиви? Защо ти е такава играта? Не ми е такава. Виж къде... Пуснал съм си на 3D. Ще ти и... Защо си я пуснал 3D? Виж тук нещо бибитка. А то така винаги си бибитка. Ти не го слушай. Може ли аз да поиграя? Къде намеря лаписа, Зули? Лапис. Ти си убил 64 пъти. Ой, дракона. Къде го видя? Виж и там. Първия ред, второто. Не бе, това е от... Ма това е от... Дето бива моня с трите глави. Уида. Уинтър. Може ли аз да играя малко? Но. Пръчка ми трябват за малко. Така. Това дървен меч ли?
Да правят диаманти дървен меч, виждал ли си, бъде? Не. Изглежда като каменен. 5 минути. Добре, ще ги направим още малко. Може ли аз? Не, това ми е най-развития сървър. Дай малко да поиграем. На неразвит. Чакай само да им черпим нищо, ще пусне сървър. Ма за какво прибрах лаписа? Може да подкрепите една от трите продукти, както с ефиро, източението на синия ангел, който е ответник. Ако искате да разгледаме вашия казус, потърсете ни коя последните начин. Телефон 08864444. На Дърга София 1592, булевард Живот Клуб номер 41, нова телевизия.